априлското въстание на българите от 1876 година беше потушено с огън и меч. Когато европейските консули анкетьори обиколиха възстаналите селища, завариха само пепелища, купища от трупове, на заклани, мъже, жени и деца, пеленачета. Европейските народи бяха потресени. Тогава Русия се намеси, обяви война и освободи България. А защо и Франция не се намеси? Франция. Франция трябваше да коли собствените си комунари. Жан. Да, и да крепи робството в света. Еди! Господин баронът. Ида! Отиваме на Черния остров. Благодаря ви за днес. Утре пак ще продължим. Thank you.
да разбера какво интересно сте намерили на нашия остров. По цял ден гледаме острова от резиденцията и решихме да го видим отблизо. Ще парят взривове. Иде нагоре. В каменоломната. Благодаря ви. Ах, ако не бяхте ви. Ако не бяхте ви. Успокойте се, успокойте се. Страшното мина. Вземете, ранен сте. Коя сте вие? Как попаднахте тука? Наредете някак да се облегчи положението на каторжника. Папа, нима толкова струва живота на дъщеря ти. Какво говориш? Но, мама, това е един забравен политически затворник, български революционер. Жан, вие толкова сте ми разказвал за тези герои. Но след Сан-Стефанския мир всички български заточеници бяха освободени. Но този не е бил поискан от българите. Забравен. Той 5 пъти е правил опит да избяга. Но всъщност какво искаш ти? Да се застъпиш за него. Но той те е излагал. Те всички се преструват на невинно осъден. Какъв ли изпечен убиец е? Едмонд, нима приличаш ли убиец? Но, мила Едит, той приличаше на всички останали. Откъде човек може да знае?
Жан, човекът, който ме спаси, не е убиец. Вярвате ли ми, Жан? Вярвам ви, госпожице. Жан? Екселент. Едит. Твоите нерви не са вред, Едит. Да беше видял как го бия. Как го бия. Има ли смисъл да се хабят толкова нерви заради един каторжник? Пазете си нервите, господин бароне. Антре. Слушайте, Жан. Какво е потребно, за да избяга от острова един окован във вериги човек? Потребно е, например, един голям хляб. Вътре в хляба една малка пила. Разбирате ли? Разбирам. Потребно е тъмна нощ. Така. После? После една лодка. Един смел лодкар. Аз, например, знам да карам лодка. Жан! Жан! Thank you.
Prizvaniști tot. Jean! Jean!
Обръснете се. Облечете се. Да видим как ще се уреди тая история. На вашите заповеди, екселенце. Жан. Вие разбирате, че след тази случка не можете да останете повече в посолството. Искате да кажете, че съм уволнен, екселенце? Посолството на Франция не може да бъде убежище на разни бандити и каторжници. Длъжен съм да подчертая, че беглецът, когото спасихме, е един борец за свободата. Един участник в въстанието на българите, на което и вие бяхте свидетел. И което откъсна България от турската империя и нашето влияние. Като френски посланник аз се намирам в Цареград да укрепвам, а не да подкопавам интересите на Франция и нейното приятелство към султанска Турция. До 11 часа затворника трябва да бъде предаден на турските власти. До 11 часа и двамата ще напуснем посолството, екселенце. Капитан Нури Бей, комендантът на крепостта на Черния остров, настоява да го приемете, екселенце. Търси престъпниците. Неприятна история. Едмонд, пригответе паспорта му. Поканете коменданта. Папа, бъди добър, както винаги. Аз вече не съм дете.
Нека си поговорим. Това, което направихте с Жан, е толкова лошо, че ако веднага не се поправи, може да струва кариерата ми, твоето бъдеще. Какво значи да се поправи? До 11 часа беглеца трябва да се върне. Не. И слушай ме. Ти сама каза, че вече не си дете. Ще разбереш. Помисли си. Дъщерята на френския посланник и домоуправителя на посолството устройват бягството на един престъпник. Но той не е престъпник. Но аз не съм престъпник. Той не може да ме върне преди да ме изслуша. Аз съм български революционер, политически затворник. Как ще се докаже всичко това? Аз не лъжа. Всички затворници ме знаят. Калин Виденов, Калин Орелът от Каменово. Нека се проверят списъците на затвора. И там така съм записан. Чакай. Какво казваш? Кой беше ти? Калин Виденов, български революционер. Не, не. Ти спомена някакъв Орел. Да, Калин Орелът. Така ме наричаше народа. От Каменово? Да. От Каменово. Но не те ли потърсиха? Нямаш ли близки? Семейство? Само едно детенце. Момиченце. На 3 годинки. Ако е живо, сега ще е на 19 години. Те може и за умрял да ме мислят. Аз писах молби. Изложение до визиря, до султана. 5 пъти дагах. Папа, за последен път те моля. Иди при визира. Иди при султана. Кажи им, обясни им. Ставаш вече досадна. Какво има? Екселенца, имам да ви направя едно важно съобщение. Жан, папа ще върне беглеца. Аз ви моля да ме изслушате. Кажете. Едит, моля те. Какво има? Тежка новина, екселенц. Избягалият тази нощ каторжник е българския въстаник Калин Виденов. Калин Орелът. Бащата на госпожица Еди. Тази сутрин всички вие сте полудели. Калин Орелът ли казвате? Да, екселенц. Спомнете си. Кръщелното свидетелство на госпожица Еди. Калин Виденов. Глупости, глупости! Това не може да бъде. На нас тогава ни казаха, че бащата е загинал. Предполагали се, екселенц. Жан, какво му съобщихте?
Нищо. И свинете аз. Не. Той не трябва да се върне в България. Там той ще узнае истината и тогава катастрофата ще бъде неизбежна. Катастрофата и сега е неизбежна. Не, още не е късно. Сам той за нищо не се досеща. А Жан ще мълчи. В затвора ли да го върнем? Не, не бива. Америка. Нека го пратим в Америка, при моя брат. Нека нещастието остане само едно. Повикай го. Кажи му, че в Америка той ще бъде много по-добре, отколкото в тази полудива страна. Която е негова родина. Не бива да му се позволява да избира. Ето ви паспорта. Ще заминете за Америка. Ще ви дам пари и писмо до брата на жена ми. Той е богат индустриалец и ще ви настани. Ама... Как така Америка? Аз искам в родината си. Разбирам. Но Февзи Паша не се съгласи. Българските вестници щели да раздухат вашето незаконно задържане, нов скандал, усложнение. Не. По-добре отново в Зандана. Ха! Америка. Аз искам да се върна в свободна България. Детето си да потърся. Папа, но какво значи това? Откъде изникна сега пък Америка? Февзи Паша се страхува от усложнения. Февзи Паша. Февзи Паша трябваше да върне заточеника още преди 15 години. Не, не, не. Аз няма да замина за Америка. По-добре смърт. Калине, вземи паспорта. Излезеш ли от Турция, всички пътища водят за твоята родина. Турският чиновник няма да разкрие фалшификацията. Ще го донесат. Паспорт ще имаш. Героите от Парижката комуна. Домбровски. Деве Клюс. Учителката Луиза Мишел. Гордата наша лавица на свободата. Когато я изправиха пред военния съд на Тиера и Галифе, тя викна в лицето на народните убийци. Ясно е вече, всяко сърце, което тупти за свободата, има само едно право – да получи парче олово. И аз искам своето парче. Ако не сте подлеци, убийте ме. Убиха ли? Не посмяха. Пратиха я в каторжния ад на остров Нова Каледония. И тя като мене. Но ние ще им се отплатим. За всичко ще им платим. И за кръвта, и за гилотините,
и за братската гробница в Перлашес. На мястото на загиналите идат нови бойци. Сбрали в Интернационала е и този мъж. Карл Маркс. Създателя на научния социализъм. Не знам дали в България има социалисти. Не може да няма. Щом някъде се посади капитализъм, никне социализъм. Българите са свободолюбиви, умни хора. А днес всички умни хора стават социалисти, марксисти. Карл Маркс. Ще запомня това име. Всичко е наред, ефенди. Защо така много се забави? Я вас. Който много бърда, изпревара късмета си.
неговата вяра, социалистка. Работници, вашите интереси изискват изменение на сегашните обществени наредби. Вие сте класата, която днес е най-революционна. Тя днес носи знамето на напредъка и освобождението на човечеството. Това знаме е червеното знаме на социализма. Ами ти бе, какво правиш тук? А? Чета бе. Кой си ти? Откъде идиш? Аз съм чужденец бе. Сега пристигнах. И аз се дави документ. Че нема и документи трябва. Хайде, хайде, не се втилявай, ами давай документа. Да не си паднал от небето. На френски пише. На френски? Не, рекохме да не си някой от нашите социалисти. Избори правим, та бой ще падне. Бой! Ще отидем с Жан и ще го намерим. Аз не мога да го оставя. Баща ми е. И не веднъж, а два пъти ми е дал живот. Как ме сграбче в каменоломнята. Той не знаеше коя съм и пак не ме остави. Мога ли аз, когато вече знам, да го оставя? Ти можеш да постъпиш както намериш за добре, Едит. Чудесна разходка, Едит. Много, много загубихте, че не дойдохте с мен. Извинете, аз влязах така изведнъж. Не, Едмонд, останете. Искам да споделя с вас безкрайното си щастие. Щастие? Говорете по-скоро, Едит. Дълго е да се обяснява. Чуйте само края. Каторжника, когато спасихме, излезе моя истински баща. Ваше превъзходителство, каква е тая шега? За щастие или нещастие? Папа, само за щастие. За щастие думите на Едит не са никаква шега. Това наистина е краят на една стара история. Ей, Богу, нищо не разбирам. Ще ви обясня. През 1876 година аз бях френски консул в България. По-точно в Пловдив. Тогава още нямаше България. Имало е, но не е била свободна. Да, това е по-право. По нареждане на европейските правителства, ние трябваше да обиколим страната, за да установим зверствата, извършени от турските орди през априлското въстание. Ние възприемахме особено дълбоко трагедията на българските сирачета, тъй като сами наскоро бяхме загубили единственото си дете, нашата тригодишна Едит. И когато жена ми зърна малката невянка, която много напомнеше собственото ни дете, пожела да я усиновим. Господи! Но как така? Така. Българинът, който служеше при турските власти, някой си черни ни увери, че бащата на детето, български революционер, умрял в турските затвори. И сега? Се оказа, че героят не бил умрял. Значи, вие не сте Дьо Монталамбер? Както чухте, аз съм дъщеря на един каторжник. Кого дири, ваша милост? Кого казвам дири, ваша милост? Трябва да съм сбъркал. Отдавна не съм...
Но майче тука беше къщата на Калин. На учителя Калин Виденов. Е-е, много отдавна помните вие. Че кога беше то, забрави се вече. Бог да го прости, Калина. Затри се по турските зандари. А имота си, той още от по-рано му продаде. Че той имаше семейство, дете. А вие кой ще сте? Откъде сте? Учител бях. Съученици сме с Калина. Какво е станало с детенцето му? Детенцето ли? Момиченце майче беше. И то се затри някъде по сиропиталищата. Затри ли се? Право да си кажа, не знаю. Осирови го май французския консул. Ама вие, какво така присъл си? Какво си се тайчил? Чути! Чути! Махина! Какво, тате? Ей, такова шарено! Какво си се разбъркал? Та човек не може думата си да разбере. Той беше. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Добър ден, момченце. Добър ден. Дядо Стоян ли търсите? Да, бай Стояна търся. Той е в печатницата. В коя печатница? В нашата. Би ли ми показал къде е, а? Че как да не знаеш нашата печатница? Ти не си ли социалист? Аз ли? Че как да кажа? Какво толкова? Или си социалист, или си консерва. Какво е това консерва? Хе, не знае какво било консерва. Консерва значи консерватор. Всички хайдуци от бандата на Черню и Хаджи Пенчо са консерви. Консерви? Кажи да, какъв си по партия? А по-напред ти кажи какъв си. Аз съм социалист. Тогава и аз съм социалист. Тогава каже. Тръгвай. Дадох им да разберат. Слушай. Работници, едничката партия, която представлява и защищава вашите интереси,
е Българската социал-демократическа партия. Вашите интереси, вашето бъдеще изискват да гласувате за кандидатите на нашата партия, които са кандидати на работническата класа. Нашата крайна цел е да се премахне частното владение на средствата на производството и да ги направим обществена собственост. Вашите интереси изискват изменение на сегашните обществени наредби. Вие трябва на предстоящите избори съзнателно да гласувате за кандидатите на Българската социал-демократическа партия. Прочие към урните. Да живее международния социализъм! Дядо купи машината, а другаря Димчев стана редактор. Той е бил затворник в Русия. Огън човек! Като пуснахме първия брой на вестник Работник, консервите побесняха. Три пъти караха и дядо и Димчев в околиското. Не, дядо три пъти, а Димчев пет пъти. Видиш ли ги, шайкаджиите на консервите? Пак ще трепят някого. Чакай, печатницата! Нападат! Човече, не се шей, с паметта на мъртвите гъй, шега не бива. Аз съм бай Стояне, оцелях, кажи речи, възкръснах. Жив съм, както виждаш. Калине, братко! Момчета! Братя! Голяма новина! Голяма радост! Върнал се е жив и здрав! Калин Муравът! Айде, де! Кой каза? Не може да бъде! Ето го! Вижте го! Всички го смятаха за умрял, а той бил жив! Жив, Вигрова!
ваше име, от името на целия български народ, да стисна ръката на мъченика и да му кажа: добре дошъл в родината си! Ти ли си, братко? Той е, брате! Той е! Аз съм. Ами мене познаваш ли ме? Атанас! Мечко Балкан! Жив ли си, знаменосец? Чужди имоти, как се трушат глави и печатници! Аз ти казах, прати първо стражари да арестуват тия мръсници. А шайката после? Ти не. Имало все пак закони. Конституция. Нати сега Конституция. Non lex sed applicatio. Не е важен законът. Важно е приложението му. Машина да не можете да струшите. Че защо дадах толкова пиене? Ех, та бях там. Щях да им дам да се разберат. А пък аз вече бях приготвил телеграма до София. Днес възмутеният народ разруши развратното социалистическо гнездо. А то народ. О темпора, о морес. Сега те ще телеграфират. Трудният народ се струпа и прогони правителствените шайки. Ех вие, негодници! Напразно едете държавната пара! А че и боятът отгоре. Дойде им помощ, господин Колицки. Аз тък му бях подигнал с лоста колелото. Не знам! Аз стигам ръце! С господин Шерил ще се разправяте. Да знаете, ако загубиме изборите, той всичко ли ще разгори. Бъди спокоен, господин Черно-Чорбанжийски, до сега избори не е загубил. Здраво. Щом влязох в града с руските войски, първата ми работа беше детето ти да подиря. И тогава узнах историята с Черньо и с консула. Отначало побеснях, да, готов да го застрелям. Но после си казах, може би пък да е за добро. Късмет да е на детето, че ако беше останало тука,
Кой знае дали би оцеляло както толкова други сирачета. А сега ето на. Ти значи лично я видя. Нали ти казах, още в каменоломната нещо клъцна в сърцето ми. А и после. Но когато я видях, кой ти е можал да допусне и да помисли, изясни ми се чак тука, когато чух кому и защо е била дадена. Е, сега, ако беше я видял хубава като майка си, вие как? Вие ще се върнете в родината си, ще намерите детето си и ще бъдете щастливи. Само че тя вече е пораснала, станала е голяма девойка. Кой знае дали ще я познаете? Жан, как мислите, дали ще я познае? Господи, какво става с тези хора? Милата, тя за нищо не се досещаше. А ти я подсети, напиши. Уреди се работата за къщата с онзи хайдук и пак се върни в Цариград. Намери я, разкажи кое как е било и тя, ако е такава, каквато ми я описваш, ще те разбере и ще се върне в родината си. Имам ли право заради моето нещастие да посягам на нейното щастие и да би си решила да се върне? Какво ще прави тук между тия зверове? Как какво? Ще прави това, което правят толкова други просветени българки? Ще работи? Ще се бори за народа си? Лесно е да се живее наготово, но не е честно. България има нужда сега от всички свои просветени и честни синове и дъщери. Нейното място е при нас. Не на дъщеря си, на тебе ще направи предложение. Любовно! Офицерче с мустачки. Този е ами на мон папа. Люсо си е те дела фабрик. Ортак във фабриката. Как може така, бе, Джанам? Нали казваше, че Калин е мъртъв? Всичко уж беше наредил троши тага. Наредено беше, ама на възкръснал. Когато го зърнах, смъртта си гаче видях. Брещче, проклетия. Брещче, беля. Че той сега всичко може да разкрие. О! Не напразно се е събрал с ония хаирсъзи социалистите. Разбойник при разбойници отива. Или на оня свят. Не може ли тъй някак с добром да го прикоткаме? Калина ще прикоткаш. Абе, служба да му предложим. Па и как да ти кажа, имота му да върнем, къщата му. Трябва да се хвърля и къса. Няма аз нито имот, нито къща за връщане. Аз политика правя. Ей, човече, да не хлътнем. През кръв ще мина, но изборите ще спечеля. Аз отговарям. От тебе ще искам само 15 Наполеона. Аз давам 15 и ти 15. 30 стигат. Делили сме до сега всичко и тие ще разделим. Последно. Thank you.
Докато България беше под робство, теглото все някак се понасеше. Но когато в 1878 година руските братя освободиха земята ни, мъката просто ме разяде. Ден съм очаква да бъда потърсен, да бъда поискан. Ако не от София, то поне от Каменово, от моите съграждани, от моите другари по борба и тегло. Писмо ни показаха, че си бил умрял за Андана. Писмо ни показаха. Не се получи никаква вест, никакво застъпничество от никъде. Само един, единствен човек се намери. Жан, оцелял борец от парижската комуна. С риск на живота си комунарът ме спаси от страшния акт на Черния остров. А консулът, който беше взел детето ми, поиска да ме предаде на турските власти. Не ми даде паспорт за България, в Америка не пращаше. Тогава Жан успя да ме спаси с фалшив паспорт. И ето, доживях. Върнах се. Но това ли е родината, за която мечтаях? Това ли е свободна България? Тебе питам, Атанасе. Тебе, бай Стояне. И тебе, млади и образовани момко. Всички ви питам, къде е свободата, за която се борихме? Страдахме и мрахме. Къде е млада България, за която измряха хилядите руски синове? Де е знамето на Ботев и Левски? Вас питам. Кажете ми. Няма я свободата, Калине. Потъпкаха я. Като питате, ще ви кажа. Верно е, че свободата я няма в родината ни. Предателите на Априлското въстание, вместо в гроба, отново са на власт. Депутати, фабриканти, обирници, нови паши бузуци вилнеят, бият, убиват и грабят народ поробен. Но борбата за свобода не е спряла. Срещу старите изедници се надигат вече нови борци, синове на младата работническа класа. Ние, социалистите, ние издигаме още по-високо знамето на Левски и Ботев. Ние подаваме крепката си десница на борците от Възраждането, за да довършим с общи сили недовършеното дело на свободата. Приемате ли нашата ръка? Блести издалече сияйна зора. Блести издалече сияйна зора. Пред лестница да свобода светлина. Блести издалече сияйна зора. Пред лестница да свобода светлина. Нас любов не свързва дълга. Борбата свещена за тя, свобода, нас любов не свързва, дългът ни зове. Борбата свещена за...
Предал съм! Предал съм! Черлю взел от Иван Заякът архивата на комитета и вместо да я скрие на сигурно място, веднага затичал за конака. Видиш ли го как останки, колко ми е очи? Трайма, трай да чуеме! Трайма да чуем! Къде е оня? А, господин Черно! На, че ти, просвещавай се! Полийски началник. Баба! Терекенде! Бай Черно, моля те. Остаци само знаеш да видиш. Работа да свършиш, никакъв те няма. Ама, чакай бе, човече. Чакам те аз. 2 години те чакам. Бършо тука. Убили си грушта. Да смях ще ме правиш ти мене. На ура ще ме дигаш! Казах ли ти аз да разрушиш тази мръсна печатница? Или чакаш да ни изгонят с камъни? Виноват! Виноват! Що видя, че този скитник е дошъл от джендема? Не можа ли да го пипнеш, да го тикнеш дранголика? Ама... Ама това е Калин Орелът! Аха! Орел! Орел! Ако той е Орел, ти си дърга! Дърга! Калин е мъртъв! Мъртъв е! Чуваш ли? Грижа се за нейния гроб, докато и мен ме приберат. Че е дошло, май да речем, излизате мъртви, да влизаме ние живите.
Ето, този е. Да взема свещичка да припаля кандилото. Няма да се разделим. Никога. Научи ли стихотворението? Научи го, Чичо Калин. Я да те чуя. Жив е той, жив е! Там, на Балкана, потънал в кърви лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя на две струшена. Очите мнеят, глава се люшка, уста проклина, тяло сирена. Топ, който стане в бой за свобода, той не умира. Него жалеят, земя и небо, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Братя, мили братя, другари, Калин, Орелът, другари, престъпната ръка на наемен убиец отне живота на героя мъченик Калин Орелът. Капиталистите, убийци, ще отнемат живота на още много синове герои. Но нашата борба няма да спре. Това царство кърваво, грешно, царство на подлост, разврат и сълзи ще бъде разрушен. Народът сбира нови сили за новите тежки битки. Борбата ще бъде кървава, но велика. Вярвайте, другари, и на нашата улица ще грейне празника на свободата. Ще грейне. Ще грейне. Ще грейне.